Добър вечер на всички. Добре дошли в Божия дом. Хайде там отзад, където сте. Не на задните редове. Можете да станете, но там и правите, ако може да седнат. Че ми пречи така да чета отзад. Те не чуват, те толкова са захласнати. Велики Боже, благодарим Ти отново за този хубав ден. Благодарим Ти, че отново сме в Твоя дом, място, където се събира тялото Христово и Твоето присъствие. Търсим близост. Близост един с друг, с другите части. Търсим и близост с Тебе, Боже. И благодарим Ти, че тук винаги, по всяко време, можем да я намерим. Защото идваме при Тебе в името на Исус, Този, който плати цената, това да стане реалност и днес. Да имаме жива връзка, живо общение. Жив Господ, благославя в името Ти, силата и славата Ти да бъде тук. Работи, Господи, и докосвай сърцата, променяй животи и изцелявай телата ни. И нека всичко това за Твоя слава. Амин! Yeah.
защото ако сме тук днес, Боже, то е поради Твоята милост, Господи. То е поради това, че днес си подарил този ден, Господи Боже. И ако до сега, Господи, до този момент, Боже, не сме сторили нищо, Господи, с което да Те прославим през този ден, Татко Небесен. Нека, Боже, това да се промени точно сега, Господи. Промени нашите сърца, Боже, очисти ни и ни уми, Господи Боже. И направи промяна, Боже, за добро, Господи, и за Тебе, Боже, в името на Исус.
Добър вечер. Може да седнем за съобщенията за малко. Искам да ви прочета един стих от 27-ми псалом. По-скоро е пасаж, който казва така. Господ е светлина моя и избавител мой. От кого ще се боя? Господ е сила на живота ми. От кого ще се оплаша? Когато се приближиха към мен злосторници, противниците ми и неприятелите ми, за да изядат плътта ми, те се спънаха и паднаха. Ако се опълчи против мен войска, сърцето ми няма да се оплаши, ако се повдигне против мен война, и тогава ще имам увереност. Едно нещо съм поискал от Господа. Това ще търся. Да живея в дома Господен през всичките дни на живота си, за да гледам привлекателността на Господа и да го търся в храма му. Амин. Нашите събирания в храма на нашия Господ са всяка сряда от 18:30, както днес, всеки петък от 18:30 или тук долу, или горе в младежката зала, в 18:30 в събота са младежките събирания и в 10 часа сутринта в неделя е редовното ни богослужение. Искам да ви споделя нещо за петъците. Словото казва, има голяма сила, има усърдната молитва на праведния. Ама как става тази сила, кога, как и защо се получава, може да разберете в петък. Насърчавам всеки един. Ако имате неспасени роднини, ако имате болни или вие самите сте болен, заповядайте. Ако всичките ви роднини са спасени и всичко ви е 6, пак заповядайте да насърчите и да ни покажете как стават нещата. Така че всички сме добре дошли на молитвената служба в петък от 18:30. За хранителната банка съм си приготвила един стих. Малко е трудно би сам вон. Който се намира в Матей 25-та глава. Когато Исус изрежда нещата, които са направили за Него, и в 40 стих казва, а царя ще им отговори, истина ви казвам, понеже сте направили това на един от тези най-малки мои братя, на мене сте го направили. Така че насръчавам всеки един от нас да носи продукти за хранителната банка, които са с по-дълъг срок на годност. И не само да носим, ами ако някой има нужда, нека да се обади на брат Руси или на някой от екипа, че има нужда, защото процесът е двустранен. Нали? Не само да носим, ами ако имаме нужда да се обадим, да не се срамуваме, защото сме едно семейство. Следващото съобщение е дарението на любов. Искам да ви прочета един мой любим стих, който казва. Всеки... Да, трябваше да иска, извинявам се. От притеснение мога. Така, на книжарницата, това е диска на Бени Хин. Вътре са 4 броя дискове на цена от 5 лева. Извинявам се, на Райхард Бонке. Да. Добре, да почнем от начало. 4 броя дискове на Райхард Бонке за 5 лева. Дисковете пише, че са за компютър. Пише само за компютър. Доколкото разбрах се на български, Райхард Бонке и Бени Хин са едни от най-известните евангелизатори на нашето време. Да. Така че, вместо да гледаме нещо, което няма да ни ползва по телевизията, може да си закупим диска и да се насърчим и да се изградим от човек, който е постигнал много. И дарението на любов, всеки, който сее, да сее от сърце. Да изпитва себе си и според сърцето си, от разположено сърце, казва Божието Слово. Амин.
Заповядайте. Да, благодаря. Преди да се помолим за нуждите, искам да ви прочета един стих от Псалом 51. Вие можете да го прочетете целият псалом, нас от 10 стих. Сърце чисто сътвори в мене, Боже, и дух постоянен обновявай вътре в мен. Да не ме отхвърлиш от присъствието си, нито да отнемеш святия си дух. Върни ми радостта на спасението си и освобождаващия дух, нека ми подкрепи. Тогава ще науча престъпниците на твоите пътища и грешници ще се обръщат към тебе и вие можете да довършите. Сега ще се изправим, пак ще се молим. Целта е чисто сърце. Целта на това чисто сърце е да се изпълним със Святия Дух. Целта на изпълването със Святия Дух не е само да общуваме с Него, чрез Него и светлината на Словото може да научим престъпниците на Божите пътища. Виждате самия псалом, псалмиста, и това не е кой да е, това е цар Давид, който как подрежда, като че ли е живял в нашето време. Колко добре познава Святия Дух, колко добре познава ключа към успеха и колко добре знае какво означава и защо трябва сърцето да бъде чисто. Така че нека да се изправим и да се молим. Аз ще произнася молитвата, тези, които желаят, нека заедно с мен. Лявата ръка може да дигнем нагоре и дясната на сърцето. Отче святи, идвам и при Тебе в името на Исус и Те молим, умий ни скъпата си кръв, прости ни грехът, който сме сторили до този момент, за да бъде сърцето ни чисто, отворено за Теб. Святият Дух да обитава в нас. Благодарим Ти, Татко, че сега Ти ни прощаваш, умиваш и очистваш със скъпата си кръв. И аз съм с Тебе и Ти си с мене. Благодарим Ти, че така ще ме благославиш днес и всякога. Амин! Амин, Боже. На пръв поглед, като че ли не казваме никаква нужда. Това е минимума, което може да осигури Божието присъствие в сърцето. Можете ли да го повярвате това? Можете ли да повярвате, че когато го правите с разбиране и вяра, Святия Дух още в момента, докато вие произнасяте молитвата, вие трябва да започнете да го усещате. Виждате ли колко са важни думите? Откъде излизат и как ги произнасяме? От сърцето, с дързост, с сила, казват всички си ум, цялото сърце, цялата си сила. Тази вечер ще продължим Евангелието на Матея. Искам малко да напреднем там, че доста поизостанахме. Единайсета глава. Аз ще прочета от Евангелието на Матея 11 глава от 12 стих до 24. А от дните на Йоан Кръстител до сега Небесното царство на сила се грабва
се взема и които се насилят го грабват. Защото всичките пророци и законът пророкуваха до Йоан. И ако искате да го приемете, този Илия, който имаше да дойде. Който има уши да слуша, нека слуша. А на какво да уприлича това поколение? То прилича на деца, седящи по пазарите, които викат на другарите си. Свирихме ви и не играхте. Ридахме и не плакахте, не жалеехте. Защото дойде Йоан, който нито едеше, нито пиеше и казва, бяс има. Дойде човешкия син, който иде и пие и казва, ето човек лаком и винопиец, приятел на бирниците и на грешниците. Но мъдростта се оправдава от делата си. Тогава започна да укорява градовете, където се извършиха повече от неговите велики дела, за където не се покаяха. Горко ти Хоризане, горко ти Вицаидо, защото ако бяха се извършили в Тир и Сидон великите дела, които се извършиха у вас, те отдавна биха се покаяли във вретище и пепел. Но казвам ви, на Тир и Сидон наказанието ще бъде по-леко в съдния ден, отколкото на вас. И ти, Капернауме, до небесата ли ще се издигнеш? Не, до ада ще слезеш. Защото ако бяха се извършили в Содом великите дела, които се извършиха в тебе, той до днес би останал. Но казвам ви, че в съдния ден наказанието на Содомската земя ще бъде по-леко, отколкото на тебе. Тук има три важни мисли, върху които искам да спрем вниманието си, но преди това само накратко да се спомним до тук, до къде стигнахме. До Йоан Кръстител стигнаха тежки известия. Тежки, защото бяха негативни относно Исус. Казва Йоан, чу в тъмницата за делата на Исус. За кои дела? Той не пази закона, по-точно съботата. Той еде и пи с бирниците и грешниците. Той изгонва бесовете чрез началника на бесовете. И Йоан трябваше и беше длъжен не заради себе си, а защото тези хора, които му занасяха тези известия, бяха смутени. Учителю, той беше тяхния учител. Това видяхме, това чухме. Това разказват книжниците, свещениците, духовните водачи. Да не би да сбъркахме. Тоест, нали, знаете, че директно те не го направиха, включиха сигурно и себе си. Да не би да сбърка. И Йоан, за успокоение на всички и на себе си, изпрати ученици директно при Исус. Чуйте как се постъпва. Как постъпва праведният човек, когато искаш да научиш една истина и след това да вземеш правилно решение. Добре е, доколкото зависи от теб и имаш възможност, чуй и двете страни. Още по-добре, ако можеш да срещнеш двете страни и заедно да коментирате. И той изпрати и те казаха въпроса на Йоан на Исус. Директно при Исус. Кажи ни, ти ли си онци, който чакаме или друг? Тогава Исус им рече кратко. Чуйте какво се говори и гледайте делата, които се вършат. Болни се изцеляват, мъртви се възкресяват и на сиромасите се проповядва благовестието. Това е станало в няколко дни. Учениците на Йоан слушаха, гледаха, слушаха какво проповядваха, гледаха какво върши и занесоха добри вести на Йоан. Имайте изпредвид, че на Йоан му предстоеше много тежък изпит. Той беше в тъмницата, затворен от цар Ирод. Знаете ли какво тълкование съм слушал? Не знам дали и вие. Той беше осъден справедливо, защото похули Божия помазаник. Имате изпредвид Саул и Давид. Не, не мили хора.
пророка изобличи цар Ирод в едно беззаконие, което той стори. Взел си братовата си жена. И това не беше угодно пред Бога и пред народа. И затова цар Ирод търсеше начин как да го погуби. И виждаме, този начин му беше подсказан от Иродиада, тази, за която Йоан казваше, че тая връзка е незаконна. И той беше обезглавен. Така че преди тези тежки събития, забележете Бог как се грижи за праведните хора. Да бъдат вътрешно, образно казано, в кондиция, в хармония, в мир, в радост. Да нямат вътрешно противоречие, сблъсък. Ама истина ли е, не е ли, ти ли си, друг ли да чакаме? Това е най-тежката битка, която човек води сам със себе си. Отвън, когато имаш битка, час, два, три, разделяте се и след това можеш да го покриеш това. Но когато е вътре в тебе, той е като червиче, ядете. Не можеш да избягаш от него. Трябва да стигнеш или до решение, или до някакви правилни отговори. Така че, тук Йоан не беше осъден, не беше убит, защото той заслужаваше, а изобличи. Искам ясно тази вечер отново да кажа. Аз няколко пъти пред вашето внимание го поставям този въпрос и все още виждам, че не се разбира. Не знам защо. Може би не сте го чули тогава. Разликата между осъждението и изобличението. Когато ти видиш беззаконника, нека да ви прочета в Езекиил 33 глава, се казва от 7 стих. И така, сини човешки, аз те поставих страж на Израилевия дом. Знаете ли днес кой е този страж? Кой е стражът на градът ни? Кой е стражът на нашата родина днес? Това е църквата. А кой е стражът на църквата? Това са Божите работници тук, които се изправят. И тези, които са авторизирани от тялото Христово да имат такава ръководна роля. И чуйте сега. Аз поставих стража на Израилевия дом. Затова чуй словото от устата ми, ги предупреди от моя страна. Когато казвам на беззаконника, няма значение кой е, цар ли е или най-обикновен сиромах. Беззаконнико, непременно ще умреш, а ти не проговориш, за да го предупредиш да се върни от пътя си, този беззаконник ще умре заради беззаконието си. Обаче от теб ще изискам кръвта му. Но ако предупредиш беззаконника, няма значение кой е той, да се върне от пътя си, а той не го стори, той ще умре заради беззаконието си, а ти ще си избавил душата си. Чувате ли една голяма опасност? Много често се страхуваме да си казваме истината. И особено когато е от ниско нагоре. Примерно, виждате нещо в мен. Аз ви казвам откровено, аз ще се радвам. Ако имате доблест да дойдете пред мен и да ми кажете, пастиро, и да не е тази дума, брат Данчо, видяхте, чухте, разбрах, чух такова нещо, че си направил еди какво си, казал си еди какво си, бил си еди къде си. Верно ли е това? Защото ако е верно, това е лошо нещо. Ето, вие чувате, вие сте видяли, вие сте чули. Идвате и ми казвате. Вие не ме съдите в момента. Напротив, вие ми протягате ръка да ми помогнете.
Защото аз може да не осъзнавам, може да не разбирам, че в момента греша. Е това са стражи. Тялото Христово. Знаете ли кой е моя страж тук в църквата? Е там. Това е моята съпруга. Тя вика някой път, бе, спри да ме посочваш. Ама какво да направим? Едно цяло сме. Аз като говоря за себе си, как да не е включа и не е. Така че тя винаги слуша внимателно и каза, когато проповядаш, тук ми е топка. Защото как ще мине? Някой път правя езикови грешки. Бързани. Гледам да кажа повече. Аз даже и в момента, някой път, като ми каже тук, сбърка, вика, ма как е възможно? Вика да. Като качат, чуй се и ще видиш. И като я кача, като качат от тук проповедта и като я чуя, виждам, че съм в грешка. Викам, благодаря Господи, благодаря и на моята съпруга. Защото това ми кара да бъда по-внимателен, по-бавен и по-пристелив. Защото грешките трябва да намаляват поради това, че някой, който следи, примерно когато ви казвам този стих, а пък той не е, вие си казвате, аха, те си говорят, е така. Аз ще ви дам само един пример, който аз самият бях страшно изненадан. Има един стих, който може би стотици пъти съм го казвал от тук. Това е 2 Петро 1.3. Понеже неговата божествена сила ни е подарила всичко, що е потребно и надолу продължава. Аз го знам, той е вътре в мен. Обаче един ден съм се изправил тук и съм казал, 1 Тимотей, 1 или 2 Тимотей, 1 глава, 3 стих. Откъде пък Тимотей? Но казал съм, вика ти каза Тимотей. Абе жена, как ще каже Тимотей? Ето виждате ли, стават грешки. Слава Богу, че имам страж. Така че, мили хора, връщам се на сериозно. Не се страхувайте, знайте, че носите отговорност. Ние ели сме части на тялото или не сме? Вие чувствате ли се части на един жив организъм? Или просто фиктивно? Да бе. Ако вие видите, че аз греша, или аз ако видя, че вие сгрешите, повярвайте, аз няма да ви спестя нищо. Ще намеря начин, ще дойда, ще ви кажа. Някой път ние се сърдим. Но аз искам ясно тази вечер да ви кажа, разграничавайте изобличението от осъждението. Изобличението е да посочиш грешката, да посочиш онова нещо, онзи камък, който стои на врата ти и ти се чудиш защо не можеш да изплуваш нагоре, а вървиш надолу. И аз ти казвам, трябва да го махнеш този камък. Целта на изобличението и ключа е покай се. Няма друго решение. Какво е осъждението? Осъждението е това. Пак има елемент на изобличение да изобличиш, но и да произнесеш присъда. Е това ни трябва да се прави. Нека знаем нашето призвание. Моето призвание на Божите работници, на всички служители, на всяка част от тялото Христово, не да осъждаме. А какво беше? Нали, припомням ви пак този случай, когато учениците вървяха за Йерусалим, минаха покрай едно самарянско село. Обаче, те не ги приеха, защото самаряни и юдеи нямаха сношение. И казаха, няма да ви приемем. И тогава гневът пламна на учениците и казаха, Господи, сега ще им кажем ние. Не може ли сега да се помолим, защото Той им даде власт, 10 глава четем. Даде им власт и сила на цялата сила на врага. И тогава те казаха, да се помолим сега и да падне огън от небето, па да видят те, както Илия направи. Какво им каза Исус? Е, няма нужда, аз ще го направя. Нали не го каза така? Каза, не знаете на какъв сте дух.
човешкият син е дошъл да потърси и да спаси погиналото. Моята мисия, вашата мисия, нашата мисия, на всеки един от нас, на всяка част, това, което говорим, това, което вършим, да изгражда, да привдига, да спасява, да води към спасение. Това е целта. Ето е разликата. Целта на Йоан Кръстител беше, това е царя. Това е главата на народа. Царю не е добре да имаш иродиада. Не само личен грях, защото ще погинеш, но ти си цар, народа гледа на теб. Всички ще започнат да го правят. И ще кажат, щом царя го прави, значи и ние можем. Забелязвате ли, той изобличи царя с риск на живота си и го загуби. Когато учениците, след като видяха какво Исус извърши, какво говореше, те се тръгнаха, занесоха тези добри вести на Йоан и тогава Исус каза думи за него. Кой е Йоан Кръстител? Днеска всъщност, знаете ли, че според еврейския календар е Йоанов ден. Денят на Йоан Кръстител, България се чества Йоанов ден. Обаче израелтяните да честват Йоан Кръстител, този, който кръщава. Честит празник, ако има такива, еновци, Йоановци. Йоан Кръстител няма други тук, само и ти не. Обаче еновци може да има, не знам, женски род, как се привежда, как се наричат, сигурно имат разновидности там, но честит празник на всички. Знаете ли защо го прави? Не защото съм православен. Това е повод да се съберете, да се усмихнете. Как, няма ли да се усмихнеш, примерно, сестрата има рожден ден. Това е един прекрасен повод да отидеш да кажеш, честит рожден ден. Не може, няма как. Няма да го накажеш, да го кажеш на мусино. Ще се усмихнеш и тя ще се усмихне, и тя ще се зарадва. Пък още по-добре, ако отидете на гости. Тя ще се зарадва, ако занесеш подарък, а пък ти ще се зарадваш, ако сложиш трапеза. И така, между, покрай този празник, вие ще си общувате, ще си беседвате върху Божието Слово и накрая всички ще бъдете щастливи. Защото това е празника. Да направи хората щастливи. Използвайте ги тези поводи, без да се притеснявате православен, католически, какъв празник е. Щом е празник, празнувайте. И когато той им каза, какво излязохте да видите, ами тръстика разлюляван от всеки вятър ли, Йоан каква личност беше, лабилен в убежденията си, лабилен в светлината на Словото, лабилен в познаването си на Бога. Не, твърд, непоколебим. Какво излязохте да видите? Какво казват хората за твоето убеждение като християни? Могат ли да кажат, ето това е истински християни, който, независимо какво се случва около него, той внимава на това, което говори. Внимава къде ходи, внимава какво върши. Тоест, той е християнин 24 часа. Не само 2 часа, докато съм тук, а и като излезеш навън, и в съветението, и в домът, и на работата, и сред комшиите, навсякъде. Защото, ако Христос живее в мен, той не живее само за 2 часа. Той иска да живее с мен 24 часа. Разбирате ли? За това, каква личност, какво е убеждението вътре в тебе относно Бога и важните основни истини относно спасението? Ами, не съм много сигурен още. Един каза така, ти какво ще кажеш? Трети казва, еди какво си. Мили хора,
Започвайте здраво изследване на Божието Слово като най-важното Христовото учение. Евангелието. Думите на Исус. И самите вие да сте убедени и твърди в увереността си в спасението. Искам да ви попитам отново. Научихте ли се всеки един от нас? Научихме ли се всички? И всеки по-отделно. Как да поддържаме твърда увереност, че днеска аз съм спасен? Някой път така сме пламнали, такъв огън гори и 0,5% няма съмнение, че аз ще бъда спасен, ако дойде сега смъртта. Обаче утре, ако дойде огън върху тебе, тогава колко процента остава увереност вътре в тебе, че ако дойде в този момент Христос, ще бъдеш спасен. Ето това е момента, в който да се научим. Във всяка ситуация, във всички обстоятелства, ние да знаем как да поддържаме тази твърда увереност, че каквото и да се случи, аз съм в ръцете му. Той е мой и аз съм негов. Ето отново ще цитирам един стих, който без грешка ни показва как при всичките дни, по всяко време, на всяко място, аз мога да имам тази увереност. Не го ли каза Бог този стих на цар Аса, Юда и Вениамин? Слушай, царю, цар Асо, слушай, Юда и Вениамин, слушай, църква, светлина на света. Аз съм с тебе, лично. Аз съм с вас, като църква. Ако вие сте с мене, ако ме търсите, няма да се скрие лицето от вас, ще ме намерите. Ясно, точно, без коментар. Ако ме оставите, където ме оставите, там и аз ще бъда. И аз питам, как сега тази увереност? Каква е целта на тази молитва, която произнесахме заедно? Точно тази. Аз не справя моята изповед. Значи в... Може би един петък, ще видя този петък. Точка по точка ще ги разясна как да разбираме тази молитва. Защото в нея може да включвате вашата изповед. Кой е вашия Бог днес? Това е избор. И всеки ден. Знаете ли какво значи всеки ден? Аз не ви лъжа. Аз ви казвам истината, ако лъжа аз, значи и моята съпруга лъжа. Всеки ден в молитвата си ние го казвам. Ти си моят Бог. Това е моят избор. Аз днес избирам ти да бъдеш моят Бог. Ти да бъдеш моят спасител. И тези неща, които ги нареждаме, 7 на брой ги казвам. Може и още да прибавите, но за мен те са достатъчни. Тази изповед, аз му казвам ясно. Днес ти си моят Бог. Край. Ти си мой спасител. И той, какво казва той? Аз съм с тебе. Днес аз ще търся лицето ти. И кое е телото на моята вяра, че го търся? Тази книга всеки Божий ден не слиза от ръцете ми. Защото аз искам да ми говори, аз искам да го слушам, аз искам да ми води в пътя. Това е акт на моята свободна воля, това е моя избор. И той казва, ще ме намериш. Вече, ако ние го разбираме това и го правим, аз имам тази увереност. Независимо каква буря ще мина. Той е мой Бог. Той е мой спасител. Ама виждам ли го в бурята? Ама чувствам ли го или не? Няма значение. Аз направих моят избор. Аз му казах, че той е мой Бог и аз съм с него. А неговият отговор е, и аз съм с тебе. Може да не ме виждаш в бурята? Може да не ме чувстваш, но аз съм с тебе. Няма да позволя, ако това не трябва да се случи. Няма да се случи, защото
аз ще спра бурята. Когато аз съм с него, той казва и аз съм с тебе. Представете си Исус в ладията. Тигна се буря. Той спеше. Няма значение, че спи. Ама нали си е в ладията? Това е много важно, къде е той. Важното, че беше в ладията. Когато се дигна бурята, тя беше смъртоносна. Беше много опасна. Тези морски мъже се оплашиха. И казаха, учителю, потъваме, загиваме, не те ли е криша? Сани да помагаш. Чуйте какво означава Бог с тебе. И тази част трябва да знае. Когато ти казваш, аз искам да бъда с тебе, не си представяйте, че Бог ще разчита на моите мускули. Нали разбирате? Аз ще разчитам на Него. На Неговата закрила, на Неговата защита, на Неговата грижа. За мен и в моя живот. И когато се дигна бурята, той само една дума смъмре, скара се и тя отихна. И те бяха смайни. Ама нека са смайни, но разбраха какво значи Исус да е в ладията. А това означава, какво означава Исус да бъде с тебе? И кога е с тебе? Когато ти казваш, аз днес искам да бъдеш мой Бог, мой Спасител, мой Господ и да го следваш в пътя си. И Той 100% е с тебе. Ей, слава Богу! Вижте колко ясни послания има записани в Божието Слово, за да направят нашата увереност 100%. И сега чак на първата мисъл, Боже. И тук Исус им каза, няма по-голям от Йоан Кръстител, роден от жена под това слънце, до този момент. Тоест, това беше най-великият мъж до този момент. И казва, от Йоан Кръстител до момента, в който Исус проповядва, това означава и до нас днес, небесното царство насилва се графа. И които се насилят, ще го вземат. Какво означават тези думи? Как на сила ще влезете в небесното царство? Трябва да тренираме. Да станем по-силни. Гледам моя внук. Сигурно за това. Сигурно за това набира мускули, за да бъде силен. И той ще влезе лесно в небесното царство. Обаче идеята е друга, мили хора. Най-трудното нещо, което човека прави е когато трябва да признае, трябва да се смири пред себе си и да каже, за проблемите не си виновен ти, не си виновни те, аз съм проблем. Да се смириш и да се покаеш. И това беше посланието. Вижте посланието на Йоан Кръстител. Покайте се. Народът питаше. Да, те чуваха колко огнено беше неговото слово, без да извърши някакви знамения и чудеса. Но словото ги жигосваше, изобличаваше ги и те разбраха простичката истина. Причината, поради която те са под римско робство, са самите те и грехът, който живее вътре в тях. Решението е покай се. Когато те го повярваха, народа излизаше хиляди по хиляди и се кръщаваха в реката Йордан, изповядвайки греховете си. Някои ги напускаха след това, някои не го правиха. Ние четем и тежкото обвинение, което той отправи
към книжниците и фарисеите. Но ето, мислите ли, че е лесно? Вижте колко е лесно да обвиниш друг за проблемите си. И това да бъде истина. Ти си виновен. Ако не беше казала това, ако не беше направила онова, ако не беше отишла там, ако не беше ли отишла еди къде си или еди какво си, това нямаше да се случи. Не. Аз отново ще кажа на важна мисъл. Мили хора, моето благословение не зависи от външни обстоятелства. Моето благословение или неблагословение зависи само и единствено от моето отношение към Бога. Ако аз съм беззаконник, трябва да знае, че непременно проклятието ще ме стигне. Рано или късно. Бог ще ми даде шанс. Ще ми даде благовремие. Понякога Той е толкова дълго, че аз си мисля, че съм любимец и Той е изключителен на Бога, че каквото и да направя, колкото и да го правя, Той все ще казва или пък ще се прави, че не ме вижда. И все ще ми прощава. Не. Трябва да знаем, благовремето има начало, има и край. Шанса не го пропилявайте, а го използвайте докато още е ден. И така виждаме тук, че народа, изобличен от посланието на Йоан, излизаха и се покайваха. Е, това беше трудното. Да смириш себе си, да извикаш към Бога и да кажеш, прости мене грешника. И след това всеки ден да поддържаш живот на спасение с ясното разбиране, че от това зависи успехът. Не от други външни фактори. Ако нещо, каруцата ти скърца, колата ни върви, ако нещо в живота ти буксува, не обвинявайте и не гледайте към другите. Обърнете се към себе си, погледнете към Бога, има решение, има изход. Втората мисъл, на която искам да се спра, е, че тук Исус каза една много важна мисъл. Забележете, Йоан Кръстител до този момент, в който Исус го посочва като последен пророк, няма по-голям роден под това слънце от Йоан Кръстител от жена. А в същото време той кой е? Това е най-великата личност, която някога се е раждала под това слънце. Забелязвате ли две велики личности? Много различни. Бяха едно до друго. Проповядваха в едно поколение на Божия народ. И тук Исус каза доста такива думи. Ами свирихме, вие не играхте. Редахме, ама ни плакахте. Няма съчувствие. Тоест, който и да дойде, ето за не случайно тези два примера са тук. Един е Исус, най-великата личност, и Йоан Кръстител, също велика личност, посочен от самия Исус. Ако на тези двама не можаха да угодят, които са толкова различни, не можаха да угодят на народа, тогава какво прави? Аз зато ви казах, тук ще се изправим и на различни хора. Някои ще проповядват, как да кажа, слово. Други ще вършат знамения и чудеса, както е случай с Исус. Това не означава, че един е по-слаб от други, а някой ще има и слово, и знамения и чудеса. Има случаи в църкви, където много често се случват знамения и чудеса. Поне аз съм свидетел на това. А някъде не се случва. А аз съм същия. Отивам в една църква, създавам едно общество, там има една поредица от няколко чудеса, които са се случили
И тези хора просто вървят напред. Обаче отивам в друго място, други хора, но там не се случва. Някой път ми се е случило така. Отивам в църква, само проповядвам, без никакво чудо и хората повярват. А някъде, където става чудеса, а хората не щат да повярват. Значи, не случайно тук ги казва Исус тези думи. Спасението зависи от личният избор. Важното е да чуеш Божието Слово. Ами знамените и чудесата? Каква е целта? Някога си мислим, че ако тук стават много знамения и чудеса, това е страхотно и ние ще бъдем на третото небе. Не, трябва да знаете, че всяко чудо, което се извършва, ние носим после отговорност за него. Вижте как е третата мисъл, на която искам да ви кажа. Исус казва, тогава започна да укорява градовете, където се извършиха повече от великите му дела. За където не се покае. Чувате ли? Извърши много велики дела, а той от тях очакваше те да се покае. Защото някои казват, ами аз ако не видя това, ако не видя онова, не мога да повярвам. Добре, ако ги видиш, като повярваш, какво трябва да направиш? Целта на повярването е да стигнеш до покаяние, до промяна. И той казва, ето, сториха се тези велики дела, но те не се покаяха. Горко ти Хоризани, казва ясно имената, горко ти Вицаидо. Защото ако бях се извършили в Тир и Сидон великите дела, които се извършиха у вас, те отдавна биха се покаяли във вретище и пепел. Това означава, че някъде, ако се извършат тези дела, някъде биха повярвали наистина. Не знам дали да го обясня и това, да не се отклонява много. Примерно, защо някъде, защо Бог не го е направил? Ако знае, че те ще повярват, не е направил възможно тези велики дела. Знаете ли защо? Как четем в 9 глава последните стихове на Матея, помните ли? Жътвата изобилна. Какво няма? Работниците малко. Няма чрез кого да го направи. Значи трябва да се проповядва Божието Слово, да дойде вярата в хората, която да бъде, когато бъде чута истината, те да го чуят, да упражнят вяра и да се случат нещата. Те ще повярват, но трябва да се стига и до покаяние. И зато и казва пак, тежки думи, но аз не искам да сложа тук нашата църква. Както тук казва, те отдавна биха се покаяли. И ти, Капернауми, или примерно да кажа светлина на света, не, не бих си го позволил на никаква цена. Вярвам, че вие разбирате какво означават тези думи. И ти, Капернауми, до небесата ли ще се издигнеш? Не, до ада ще слезеш. Защото ако бях се извършили Содом великите дела, които се извършиха в тебе, той до днес би останал. Но казвам ви, че в съдния ден наказанието на Содомската земя ще бъде по-леко, отколкото на тебе. Има наказание тогава, когато Бог действа в повече, дава в повече, а няма плодове, няма реакция. Затова аз предпочитам да чуя Божието Слово ясно, да го разбира, след това да постъпя според Него, да се покая, да се науча как да поддържам чистота. Знамените и чудеса, те са помощни средства. Те ни трябва да бъдат моята цел в живота и да кажа, Господи, ако това се случи, ще повярвам. Ако това стане, ще повярвам. Има наказание, когато се случат нещата, а нищо не се случва с нас. Няма промяна. Това е проблема. Затова обръщайте внимание на живота си. От колко години сте вярващи?
има ли промяна? От кога сте получили кръщението в Святия Дух? Казахме, че функциите на Святия Дух са в три посоки. Първото е спасяващо и освобождаващо. Спасяване от греха, прощавайки греховете и ни освобождава от слабостите. Втората е променящите функции на Святия Дух. Не може Святия Дух да живее вътре в тебе и да ни те промени. И това са плодовете на Духа. Любов, радост, мир, дълготърпение, благост, милост, верност, кротост, себеобуздание. 9 на брой. Против такива неща Бог няма съд на такива хора. Тази промяна трябва да работи в нас. Това очаква Бог, когато ние искаме Божия Дух. Всеки, който иска кръщението в Святия Дух, трябва добре и внимателно да изучи учението за Духа. Какво ще прави Той? Какво е Той? Какво иска да прави после чрез тебе? А това са водещите функции на Святия Дух. Може ли, възможно ли ти да знаеш, че има Бог, че има вечност и да не те интересува какво става с брат ти, сестра ти, майка ти, баща ти, съпругата, съпругът? Не. Болката ще дойде естествено. И аз ще се радвам тук, ако примерно съпругът е тук, съпругът е няма, много лесно може да се познае дали ти можеш да спечелиш с твоят живот на спасение съпругът или съпругата. Не е трудно. Защото ти ще се явяваш като половин човек. Ако тая ръка нещо и се случва, а тя е жива, тялото ще усеща болката. Ако аз усещам, че моята съпруга върви към погибел, повярвайте, предполагам, слава Богу, че не се е случвало, но предполагам, че сън не би ме хванал. Аз не бих си легнал, примерно тази нощ спокойно, ако знам, че моята съпруга погиба. Ами ако дойде грабването, никой не знае в кой момент ще се случи това. Така че наблюдавайте не само себе си, наблюдавайте и около вас и бъдете стража. Стража да викате за себе си, да викате и за домовете си, за който иде, да ги покриете с благославени. Да благославяте в името на Исус за спасение на безсмъртните души, за изцеление на болка, за освобождение или пък сила за преодоляване злото на деня, защото има възрастни, вече безпомощно състояние, те имат нужда от тази сила. Така че ви благославям в името на Исус. Тази вечер ще спрем до тук, вижте колко кратък бях, изпълнителен. Не знам точно колко бях, но дано да не са повече от 45, толкова ли? Не знам. Това е част, още малко остава, ако ще Господ, още една глава има, още една служба, да завършим 11-та глава. Искам още малко да напреднем, за да може повечко да чуем от учението. Така че за тази вечер спирам до тук, ще ви помоля да се изправим. Велики Боже, помогни ни да смиряваме себе си пред Твоето Слово и пред Духа Ти. Всеки ден да заставаме пред Тебе, да търсим чистота на храма Си, храм, който винаги е отворен за Теб, за да обитаваш в нас. И чрез Теб да се извършва тази дълбока промяна, която е необходима, пък след това Ти да ни употребиш за спасение на нашите близки. Благославям църквата, светлина на света, с тези думи. Думи на живот, думи на благословение. Амин. Бъдете благословени и имайте една добра вечер.